Нова подкрепя българските филми. Някои възли са много сложни за разплитане. Къде трябва да сложа това, поне нещо да оправя? Като не знаеш как, по-добре да изчакаш помощ или да се отдръпнеш, да помислиш и пак да опиташ. Да разплетеш възел трябва много труд. И търпение, разбира се. Това Валерий. Ма не мога да го понасям, бе. Ма няма такава скука. Абе, тук стана нещо случайно да знаеш кой е Валерий. Ясен ли съм? Кифла византийска. Изчезвай. Айде. А какво стана с Тоня твоя? Китаристчето. Забрави. Къде са историците, бе? Къде е класа? Къде е той? Класа? И по-живо искам поне 3 кила. Айде, слагай тук. Някой ми се изтропа в чанта. Не я уволниха. Счупеният ми крак не му е достатъчен, брат. Той е... ще го убие. До вчера бяхме деца. Ало, мамо, къде си? Идвай бързо, татко е в болница. Кристияне... Цецо? Къде съм? Кой съм и защо съм? Летял ли съм или вися на коса? Цецо, добре ли си? Акумулатора отдавна е без ток. От другаде зареждаш ти. Тавана на мечтите е висок. А долу в ниското двигателя ръмжи. Кристияне, викай лекар. 1, 2, 3. Бързо! Мен не ме боли. Четири, 5, 6. Кой ли ден е днес? Светле. Предателка. Ало. Къде си? Въобще не те интересува къде съм. Слушай,
Реагирах емоционално. Извинявай. Не можем да си го позволим. Знаеш, предстоят избори. Валери, аз цял живот се занимавам с твоята кариера. За моите потребности кой ще помисли? Помислил съм вече. Ела си, ще говорим. Къде си? В хотел Бреза. Ужас. Ти обичаш лукса, Олга. Време е да престанеш да спиш в ефтини хотели и с ефтини мъже. Пращам ти кола. Здравей отново, скука. Довиждане, свобода. И след като получих това от вас, реших лично да се срещна, господин вице-премиер. Няма логика да си петня името по този начин и да излагам политическата си кариера на риск. Дори и жена ми да е най-голямата красавица. Такава е. Тогава поздравления. Трябва да ме запознаете с нея някой път. Божинов го познавам от години. Не е читав човек, между нас казано. И аз имам такива наблюдения. Същото с бели конци. Няма кой друг да скълъпи такава постановка. Щом има апетити към жена ви. Между другото, и към моята има. Така че всичко е ясно. Ами тогава да отворим клуб на предсаканите от Божинов. Със сигурност има и други като нас. И да го съсипем. Аз се майтапех, господин вице-премиер. От един майтап понякога се раждат велики идеи. Извинявай. Да? Забравихте името. Христо Иванов, легендата. Христо, слушай сега. Аз знам какво да направя, но ми трябва помощта ти. В смисъл? Една жалба от родител на дете от подопечното на Божинов училище. И после аз съм на ход. Довиждане. Беше ми приятно. И като се развика. Какво е това, бе? Кой ми се изтропа в чантата? Момчета, виждам, че с голяма радост приемате новината за утрешния тест. Ама то утре ли е? Да, Наско, утре е. Аз току-що го обясних. Но явно вас това не ви интересува. Говорите си. Я да чуем сега какво толкова важно си казахте. А госпожо, това за Кристиян от 11-я, вярно ли? Кое дали е вярно? Че вече кафявото не му е любимият цвят. Това, което стана с Кристиян, наистина е ужасно. И ученици от такава елитна гимназия не могат да си позволяват да правят такива неща. Сигурна съм, че ако се беше случило на вас, щеше да ви е много неприятно. Ама, госпожо, то и във вицовете се случат много неприятни неща на хората. Но ние си ги разказваме, защото са смешни и има поука в тях. Така е, Андрея. Но ми кажи каква поука има в това да напълниш раниците на свой съученик с... Айде, не казвам с какво. Госпожо, на човека, ако му се ходи много до тоалетна и е креативен, то всичко може да е тоалетно. Достатъчно. Свободни сте. Добър ден, госпожа Иванова. Аз съм. Пратка за вас. Не, моля ви се. Подпишете тук. От кого са? Има картичка.
Алергична съм към цветя. Моя приятелка се върна оттам. Много добри специалисти били в Турция. Турция ще ме оправят. Аз не знам как да ти благодаря. Най-важното за мен е ти да си здравичка. А сега една изненада. Затвори очи. Сюрприз! Хоп! Подарък от братовчетка ми. За нас. За дамата, която толкова много направи за мен. Круиз в Атлантическия океан. 2 седмици. Какво ще кажеш? Заповядай. Прелесно е. Защо са 2 билета? Защото съм ми говорил за теб. За жената, с която ще се инджойвам на залеза. Ти си поет, съкровище. Сега чакай. Трябва да й благодаря на твоята братовчетка. Ще има възможност. Тръгване. Четвъртък. Аз трябва да си приготвя и багаж. Вземи по-малко неща. Братовчетка, а? Каква сте вие? Как не ви е срам? Кой? Веднага викай полиция! Веднага, Константин! Викай полиция, викай полиция. Даже може да викнеш една линейка да обясниш на всички как си оздравял за един ден. Константине, кажи, коя е тази жена? Какво става? Аз му дадах 20 000 лева, за да се излекува от неизлечимата болест. Нали? Ама аз му дадох 12 000, ама как така? И аз му дадох, кажи какво става. А още колко братовчетки ти излъга, скъпи? Връщай парите. Давай парите! Върни ми парите! Върни парите да ни ги си! После ще плачеш, ела да го хванем. Ало! Давай! Насам! Бях млад. Така тичаха жените по мене. Ама времето минава. Сега никой не те поглежда въобще. Здравей. Гледам, получил си букет. Стига с този букет. Нямам нищо общо с този букет, Христо! Аз имам. Много важно. На здраве. На здраве. В доклада описах всичко с такива подробности, че милиционерите останаха възхитени. Полицаите, викат, госпожо, вие да не сте литераторка. Маргарита, ще ви кажа нещо под секрет. Аз имам дарба за писане. Сериозно? Даже в момента пиша роман. Така ли? Да, за живота си. Искайте им копия от показанията ви. Цяла глава от роман може да запълните с тях. Чудесна идея! На здраве! На здраве! На мен оня възрастния полицай такива погледи ми мяташе. Мъже. Мъже. И какво стана сега? Какво направихме ние с вас, двете? Платихме по една живото спасяваща операция. Да. И една страхотна екскурсия.
А сега трябва да свърша нещо много важно. Надявам се вие да промените едната от резервациите на моето име. Нали? Разбира се, до четвъртък. Пък кой знае? Може би да избухне една класическа любов между литераторка и млад боцман. Казах ти, че нямам нищо общо и с оня букет. Но ти веднага си въобразяваш някакви глупости. Така е, като нямаме доверие. Лили, съжалявам, аз съм виновен. Всичко ще ти обясня. Извинявай. Да, обясни ми. И къде беше с нощи? Щото и Светла няма от 2 дни. Хора, стига сте се карали. Дайте малко по-позитивни емоции. Ето, водя ви баба. Майко, ти какво правиш тук? Дойдох да си поговорим, майко. Лили, повярвай ми, аз искам да... Маргарита, за пари ли си дошла? Пари вече няма. Виж, кутията е празна. Последните пари дадох за букет на дъщерята. Какви са тия пари? Ли. Обърках ви живота, майко. Прости ми. Аз съм виновна за всичко. И своя живот обърках. Семейството е най-скъпото нещо в живота. Пазете го. Всичко друго, повярвай ми, е вятър работа. Сега иди да горе да се оправите с Христо. Моля те. Лили, искам да ти кажа, че онова аз го измислих за Христо и Светла, повярвай ми. Няма такова нещо. И защо го направи? Прости ми. Ами защото ме беше яд, че ме изгонихте от къщи. Затова ще изкупя вината си, моля те. Знам, че ресторанта не върви, но всичко ще се оправи. Аз ще се погрижа за това. Не, моля ти се. Ако си решила да готвиш, ти казвам, че не е добра идея. Няма Виж да... твоето готвене, докъде стигнах. Спокойно, няма да готвя. Лили, истинската любов е най-скъпото нещо. Много трудно се намира за това. Пазете я, майко, хайде. Иди горе при Христо и да се оправи. Та сега заминавам и след 2 седмици. Като се върна, искам всичко да е като преди. Обещаваш ми, нали? Къде заминаваш? Заминавам. Ох, на кални бани. Христо. Марто напоследък много отбягва, де си. Нормално. Добре, обаче трябва да направим нещо да ги сближим, де. Виж, това са женски работи. Не дей да разчиташ много на мене. Окей, аз ще го измисля, обаче ти ще ми помогнеш, става ли? Както кажеш. Добре, аре, правим го. Правим. Много ясно, че го правим. Значи, измислила съм го, но ще ни трябва куче. Куче? Да. И двамата много обичат кучета. Имам идея, но много ми трябваше. Аз съм тука. Обаче да не е някоя глупост. Хайде. Значи, една нова сим-карта от най-евтините. С номера на книжката на кучето. Имаш лаптоп, нали? Да. Идеално. Значи, отивам да се вия с мацката. Прикривай ме пред Крумов. Разстройство или температура? Каквото прецениш. Добре, след час ти пращам снимката. Пишеш обявата, принтираш и действаме. Окей? Казва се Шева. Много ще я пазя. Благодаря. Ама днес до 7 трябва да върнеш. Че нашите ще се приберат и ако я няма,
Добре, за до вечера за срещата да знаеш, че или сестра ми, или брат ми, или и двамата ще дойдат. Ето, и моля те внимавай, че ако стане нещо, нашите ще ме убият. Добре, голяма услуга ми правиш. Без малко да забравя. Ако нещо ти изчезне, тя ме навика да се замотава. Затова просто свирни и тя веднага ще дойде. Супер. Чао. Ще. Ела. Така. Също и използване на държавни субсидии не по предназначение. Имаме сведения, че правите запои на Витоша, маскирани под названието тимбилдинг. Чак запой. А и това, което е най-притеснителното. Сексуален тормоз над ваша подчинена. Това са долни клевети, господин инспектор. Направени са проверки по бързата процедура. Имаме и свидетелски показания. Също жалба от родител. Относно някои други нередности. Съжалявам, но не приемам тези обвинения. Аз бях дължен да ви запозная с тях. Хубав ден. Добре. Чакай да ти дам сим-картата. Задръж я, после ще ни трябва. Извинете, ето го кучето. Не. Това е друго. То си има брат-близнак. Не го търсим. Да. Добре, че имаш бързи реакции. Хайде да се махам. Чакай. Не сме измислили паролата. Добре, хайде да е самолет. И като кажеш самолет, пускаш лабрадора. Добре, хайде. Хайде. Хайде да минем оттам. Нали винаги минаваме по ония път? Ако винаги минаваме по един и същи път, как ще разберем възможностите на останалите? Мато. Добре, айде. Това, което направи Иво с Кристиян, беше малко крайно, ама ми стана приятно да е. За първи път разбрах какво да има брат, който да те пази. Спомниш ли, че ги мислихме за тъпаци? Да, се оказаха най-яките в даска. Ето, вие сигурно сте си еднакво лудички. Ето и вие с Мартин не сте по-различни. Всяко момиче иска да е на твое място и Мартин да я спаси. Виж изгубено кученце. Миленкото сигурно е оплашено и гладно. Да, като самолет. Какво? Айде, косматко, твой ред. Давай, и гледай да не прецакаш работата. Не, аз като съм на самолет съм оплашена. Куче. Чакай, това не е ли... Май е същото. Името съвпада. Да. Шела. Чакай, ще се обадя. Браво, Ека. Страшна си. Чакам те вкъщи. Бързо. Здравей! Ау! Колко е сладка. Изключене. Какво ще правим? Може да оставим тук. Добре да я вземем вкъщи, когато ще се свържем с собственичката, ще я оставим. Добре, айде, тък може да се запознаеш, знаеш ти. Вили много ще те хареса. Хайде. Виж, Олга, аз реших. Ще приема детето. Нека запазим благоприличие. Знаеш, имиджът ми сега е много важен. Да запазим тайната. Добре, Валери. Няма да приема обаче онзи наглец да остане ненаказан. И ти ще помогнеш това да се случи. Брат ми, много пушиш напоследък. Който може пуши, който не може не пуши. Това е. Шефе. Какво? Гледай какво пише във вестника и то на първа страница. Сушени бръмбари в белите криле. Какво? Семейният ресторант в квартал Горна баня с разкрита
отровна тайна съставка на превъзходните им крилца. Упс! Открита е тайната съставка на иначе вкусните крилца в ресторанта Белите криле в Горна баня. Оказва се, че за панировката им се използват сушени бръмбари, които предават апетитния оранжев цвят. Дрън. Екзотичните бръмбари се внасят у нас в сушен готов вид. Този оцветител е изключително вреден. Той предизвиква масови алергии. По-страшното е, че е един от виновниците за развитие на рака на щитовидната жлеза. Стига бе. Сушеният бръмбър може да предизвика и увреждане на плода при бременните жени. Този Марин вече прекали. Това тук, бе? Какви сте глупости, бе? Коя е тая озумджова, бе? Шефе, не знам коя е, обаче това 100% е поръчкова статия. Ще ги разнища. Тия направо ще ги... Какво ме гледаш, бе? Айде, яш! Какво да ям, бе, шефе? Това е отровно. Яш! Так може да взема и майчински. Но и аз имам една молба. Светла, сестрата на Божинов, знаеш. Уволни ме, моля ти се. Христо, заповядай. Здравейте, удобно ли е? Хайде, ще го обсъдим до вечера вкъщи. Съпругата ми е Олга. Много ми е приятно. Христо. Заповядай. Свършихме работа. Благодаря ти за съдействието. За мен беше огромно удоволствие. Но аз идвам тук по друг въпрос. Имам нужда от вашата помощ, ако, разбира се, е възможно да им помогнете. Слушам те. Благодаря. С брат ми имаме малък семейен ресторант. 28 места, 4. В резюме, нали? Беше прав. А най-прав беше, когато ми каза, че си изключително неприятен човек. С тая интрига, която е спретна в семейството ми, сам си сложи въжето на главата и си ритна стола. Имам една мечта. Никога повече да не те видя. Аз обикновено си преследвам мечтите. Или ще помогна за уволнението ти, или сама ще напусна. Няма да имаш това удоволствие. Някой вече се е погрижил. Честито, господин директор. Да. Научих новината току-що. Съжалявам, Божинов. Ти, разбира се, нямаш нищо общо с това, не? Да, точно колкото ти нямаш нищо общо с забременяването на жена ми. Обаче, Божинов, аз не съм лош човек. Нали знаеш, че с тази биография няма да си намериш лесно работа. Но аз няма да оставя на улицата. Все пак толкова години поддържаме приятелски отношения. Така че от утре си назначен на нова длъжност. Така ли? И каква? Това е. Ало, Светле, здравей. Исках да поговорим. Станало е някакво недоразумение. Добре. Ами, хайде на нашето място в 5 часа. Супер. Ай, чао. До седмица. Не ме интересува как ще го нагласите общината да изкупи обратно уния 4 квадрата пред Белите криле. И чадърът на този Марин Овчаров да се свали окончателно.
Кучето ще си остане ли за нас? Няма как, Вили. То си има друг дом и сигурно някой маник като тебе плаче за него. За кучето. Пусни на спийка. Ау! Търсили сте му от този номер? Намерили сте го? Много ви благодаря. Обаче аз сега... Не мога да го взема, защото не съм от София. Обаче към 7 ще пратя гаджето ми. Тоест... Сестра ми. При нас. С работата е малко сложна. Да го вземе. Няма значение. След малко тя ще ви се обади и да се разберете откъде. До чуване. Аре там. Бате, те как са хем брат и сестра, хем гаджета? Не мога да схвана тая логика. Вили, той човека нещо се обърка. Това няма как да стане. Що да няма? Те ако са били като в нашето положение... Какво е нашето положение? Не, бе, аз такова... Понеже... че ние сме... бяхме, нали... почти непознати и... изведнъж сме брат и сестра. Те хората сигурно са били гаджета преди техните да се женят. Не ги знам какво става. Здравейте, деца. Какво е това куче? Изгубено. Де си го намери? Готино е. Деси, ние разбрали сме се с кучета в къщи, не? Спокойно, детате. Той е само за малко. Ние до вечера го връщаме. Вижте, похвално е, че сте го спасили. Хайде сега пред мене всички да излезете, тук ще стане всичко в косми. Ние имаме 2 часа до 7, ако искаш да го разходим в парк. Хайде. Ще играем. Майка ми, знаеш, не е лош човек, но явно с възрастта започва да прави някакви странни неща. Не ми се сърди, моля те. Изобщо не ти се сърди. А и в хотела си прекарах много добре. Още ме боли главата. Кажи ми, какво става с Цецо, добре ли е? Грижа се за него, не сме говорили какво ще прави. След инцидента започна да съчинява стихове. Сериозно? Да, даже някои са много хубави. Ами, значи си имаш Яворо вкъщи. Нали това искаш? Ще види. Трябва да ти кажа нещо. Уволнили са брат ти. Как така са уволнили брат ми? Не знам подробности. Ужас. Трябва да му се обадя брат ми все пак. Както прецениш. Ще поговорим пак. Приятелки, нали? Тръгвам. До скоро. До скоро. Здравейте, Светла. Как сте, Светла? Оздравяхте ли? Ето. Откъде намерихте това мушкато? Не е мушкато, това е индрише. Баба правеше сиропче за кашица. Направете си, помага, моля. Благодаря, Крумов, добре съм. Това е чудесно, обаче има опасност да е временно. Гръцките философи са го казали. Билката за крепко здраве е любовта. Ендорфини. Крумов, избийте си това нещо от главата и забравете за Витоша. Какво за Витоша? Хайде не се правете. Това дето... Моля ви, Светла, случва се на всеки повечко домашно винце, малко чесънче. Посмяхте се доста и накрая се сринахте пред моята стая, като Берлинската стена на 89. Вижте, аз ви прибрах и сложих на съседното легло и завих ви с одеялце, беше хладно, родопско, много хубаво. И ви охранявах цяла нощ. И явно не съм успял. Настинала сте с кашпичка ендрешето. Удобно е. То друго няма. Ще е нищо. Това е. Нещо, не ти схващам идеята. Драматургията без проблем е за никъде. Не си ли гледал филми? Майда. Не майда, сети се. Плюс това, общите проблеми сближават. Кой е добро куче? Кой ще отиде при стопаните съвсем скоро? Нинката. Марти!
Добре, дръж го, аз ще заобиколя, когато ти свирна ми го пускаш, така ще им пресече пътя. Добре. Добре. Какво стана? Няма го. В ужас, какво ще правим? Спокойно ще го намерим. Айде. Здравейте, как сте? Все по-добре. Какво ще правим? Ще теглим ли? Ами ще теглим. Какво ще правим? Аз тегля от малък. Останали са там някакви 320 лева. Трябва да ги стегля, че имаме на едно плащане. Вижте, проверете. А сигурни ли сте, че са 320 лева? Да, 320. Не са по-малко. Всъщност сметката имате 20 320 лева. Моля? Да. Ето, днес сутринта в 10:31 е направен превод от Маргарита Димитрова Табашка. 20 000 лева. Един момент. Извинете. Христо! По сметката имаме 20 320. Госпожо, заповядайте. Айде, на здраве. За Маргарита. Айде за Маргото. На здраве. Сега, специално за случая, аз съм сътворил една поезия. Един момент, моля се, не ми причи. Моля за внимание. Лиле, лиле, лиленце, ти си сладко пиленце. А майка ти, Маргошка, златна кокошка. Кошка е, а? Поезия. Айде на здраве за Маргото. Нещо за мен не си ли смисъл? Не, ти още не си дорасъл. Голяма работа е майка ти. Аз не мога да разбера. Вчера ми каза, че иска да спаси кръчмата. Днес превежда пари и то точно на теб. Защото знае на кого трябва да се преведат парите. Да, бе, да, знае. Аз съм финансиста тук. Живи и здрава, на здраве. Стига с това на здраве. Няма стига. Голяма сладоранка. Браво, бе. Шефе, абе, този Марин щял да става инвеститор в Горна баня и да правил квартала на слънце. Ще го направи на слънце. Аре, махай го тук този измекер, бе. Ще видим тая работа. Нали? Инвеститор. Айде. Я пусти някаква музика, Роска. Айде и повече жега. Дай малко жега на музиката. Така. Гладен ли си? Адам? Може ли един танц? Брат ти е много смешен, нали? Айде, Вичко. Каква хубава снахичка си имаме. Чули. Епа, така. Айде, брате. Работа не е за мене. Айде. Не. Виж, брат ми, аз обикновено като танцувам бул, след това имаме деца. Не, тогава няма да танцуваш с теб. Ако искаш с теб. Не, с мен. Роска, къде това на танц, цела моето момче сега. Айде. И чикитка, гледай. Потръгна на работа. Много си хубава тази вечер. Ти си много готин, когато си в настроение. Обичам те. И аз те обичам, Лили. Лили, какво е това?
Кой е този човек? Защо имате еднакви татуировки? Нямам никаква представа. За първи път го виждам този човек. Не ми харесва тази работа. Христо, какво ти става? Христо! Иво, ти си страхотен. Ти това чак сега ли го разбра? Няма ли да кажеш нещо друго? Добре, де. И ти си страхотен. Ама че шантов ден. Добре, че се намери това куче. Добре, че беше ти. За втори път ме спасяваш. Благодаря ти. Деси, това, което го казах преди, не беше шега. И аз отдавна бягам от себе си, но не мога да продължавам така. Чакай. Тук е опасно. Ела. Сестра ми? Сестра ми? Брат ми? Брат ми. Здрасти. Светле, здрасти, бе. Ще ми помогнеш ли, моля те? Чакай. Светле, казах ли ти, че ще се оправим сами? Ние сме силни жени. Честито назначение. Честите на теб. На мен? Да, заповядай. Изчакай малко. Ало, бихте ли ми пратили в кабинета, да, онзи учителя по физическо възпитание? Да, учителя по физическо възпитание. С госпожа заместник директора го очакваме. Да, благодаря ви. Той все пак не е лош човек. Не, ама